Тя е моден фотограф в Нью-Йорк. Преди да се отдаде на фотографията обаче, завършва икономика и международен бизнес в Съединените щати и прави кариера в света на финансите. Изглежда, че е сбъднала американската мечта. Но зарязва всичко и се отдава на фотографията. Представям ви Радостина Бояджиева. Здравей, честит празник! Здравей на теб и честит празник на всички! Благодаря за тази възможност. Това ми е любимия празник и много се радвам, че говорим точно днес. Благодаря, че реши да се включиш в ефира на Евронюс България. Кажи, как реши да зарежеш кариерата, престижната работа в Нью-Йорк и да започнеш от нулата? Ами, беше процес. Отне много години. Защото макар, че на хартия и по теория човек постига нещо, когато имаш някакъв глас, тето те чувърка отвътре и ти казва, че има нещо повече и не го игнорираш и му позволяваш да се развие, разбираш, че в един момент има нещо друго, което те дърпа, което те кара да се чувстваш себе си. И малко по малко, с много кураж и малко лудост, можеш да промениш всичко. И така. Какви жертви направи, за да сбъднеш тази своя мечта, фотографията? Ами, на практика всичко. Цялата ми сигурност, целият този живот, който бях изградила в Нью-Йорк, това да знаеш как ще се издържаш. Освен това, аз бях учила финанси, всичко винаги е било планирано, стъпка по стъпка, без никакви рискове. И това беше точно обратното. Пълен риск, без никаква сигурност. И от това да знаеш, че можеш да си позволиш абсолютно всичко, изведнъж оставаш с нищо и с една мечта. И едно голямо желание и надежда, че в бъдещето по някакъв начин ще се оправиш. Какво ти дава фотографията? Ами едно уникално чувство, че изпълнявам мисията си в този живот. Едно огромно удоволствие, което не е само за мен лично удоволствие, но това също да видя, че давам нещо на човека пред мен. Дали ще е малко самочувствие, дали ще е момент, който е увековечен. Или просто някакво красиво изживяване, което остава завинаги на кадъра. Това е, да. Кое е това, което те вълнува и не можеш да не го запечаташ в снимки? Кои са любимите ти обекти? Ами любими обекти може би нямам чак толкова много. Може би по-скоро нещо, което да рефлектира над душевността ми. Може да бъде някакъв жест, може да бъде някакъв цвят, може да бъде момент между двама човека. Просто нещо, което наистина да повика на това, на някакво чувство или спомен, който имам в себе си. Хора, пейзажи, какво предпочиташ да снимаш? Може би хора, понеже ние сме... Хората са нещо уникално, една съвкупица от емоции, от чувства, от изражения, от... Всеки един от нас е нещо като малка вселена. И по този начин тези хора, които могат да показват вътрешността си и по различен начин, с жестове, с различни expressions, извинявай, не знам, някои липсват думите на български. И да хванат точно този миг е в кадър. Това е за мен дивото за обявяване. И понеже 24 май, ти каза, това е любимият ти празник. Празнично ли ти е на този ден? На мен лично да, но за съжаление, където живея, не можеш да усетиш това, което усещаме в България. Но аз никога не мога да забравя чувството на пролетта, на това да отиваш към училище с огромни букети цветя, да чуваш марша, да виждаш децата, учителките. Просто, нали, това е празник, който няма никъде другаде по света. И след като напусна България, си давах сметка, че няма друг
друга култура, която да, наистина да празнува по този начин образованието, азбуката, нали, да празнуват какво ли да е друго, но няма да не се срещнала никъде друг някой да празнува истински образованието. Като малка наистина в къщи и баща ми, и баба ми, и дядо ми бяха или учители, или професори, и винаги 24 май бил страхотен ден. Ти си космополитен човек. Говориш ли често на български? Липсва ли ти звукът на родния език? Български говоря с майка ми и баща ми, с сестра ми. Те също живеят тук в Америка, но нали, с тях говорим винаги на български. Разбира се, с приятели, макар че нямам чак толкова много българи приятели в Нью-Йорк. Да, липсва ми и дори нали, понякога усещам, че ми липсват някои думи, някой речник. Нали, аз все пак заминах, когато бях само на 18 и не съм учила университет или не съм работила в България. Понякога България дори има неща, които не разбирам от модерния език. Но когато имам нужда, разбира се, имаме вкъщи българска литература и също мога да намеря български филми по интернет или на Spotify. Намерих наскоро българска естрадна музика от 80-те години, така че слушах на Лили Иванова, Детелини. Обичаш да гледаш филми и да четеш на български? Да, определено. Хората, с които контактуваш по най-далечни, екзотични места по света, знаят ли къде е България? Ами, някои знаят, някои не знаят. Нали, все пак сме малка държава, 8 милиона човека. Никой не ни е длъжен да знае къде е България. Но това, което знаме, че след като се запознаят с мен, по начина по който се държа, по начина по който общуваме, спомена, който им остана от мен, това ще ги накара да, нали, да знаят или да научат къде е България или какви са българите. Така че, нали, когато аз пътувам, за мен е, това е значение, че нали, представя мястото, културата и ценностите, откъдето идвам. Как виждаш през очите на другите българската култура и език? През очите на другите. Понякога трябва да погледнеш отстрани през очите на другите, за да откриеш какво имаш. Ами, когато заминах, може би, когато напуснах България, разбрах или започнах да оценявам неща, които преди сме взимали някакси като даденост. Но от огромно значение за мен станаха българските обичаи и традиции. Неща като, например, нали, кукери, настинарки, да не говорим за, нали, различните именини. Нали, всичко това е свързано с огромно културно наследство. Също на времето ходих на един лагер на разкопки в римско село в Испания и научих много за устройството на римските градове. Със съвсем различни очи погледнах на това, което имаме в София. Нали, имаме арена в София, което за римски град е нещо уникално. Нали, разкопките пред ЦУМ. Нали, тези неща не са, нали, само някакви каманяци. Нали, ако човек наистина се заинтересува, може да разбере, нали, какво огромно историческо наследство имаме и как това нещо трябва да се пази. Но за съжаление го разбрах чак след като напуснах България. Така е. Желая да си идваш по-често и да ни дойдеш на гости в студиото на живо следващия път. Благодаря ти за това интервю. Фотографката Радостина Бояджиева, гост отдалеч на Евронюс България в празничния ден.